Какво означава, ако един депутат натисне копчето не? Означава, че той извършва ритуално политическо самоубийство. Нека да посмеят. Събрали сме се по празничен повод. Празник, който се определя от тази цифра. Събрахме 267 484 истински живи подписи на българи, които обичат родината си и искат да запазят нейния суверенитет. Активирахме се хора от всички етноси, възрасти, партии, убеждения. Събудихме се, събрахме 301 000 подписи, паднаха само 11%, което е пълен прецедент в историята на референдумите в България. Казваха ни: няма да успеете, няма да успееш, защо го правиш? Партиите не успяха с финансиране, милионерите не успяха с финансиране. Кой ви финансира, защо го правите, няма да успеете. Но ние успяхме, защото сме народ, защото се обичаме, обичаме родината си и любовта ни обедини. Щастливи сме, но сме и много отговорни, защото сме в златното сечение. Една част време е нужно да се събере един подпис, 3 части време е нужно, за да се въведе в цифров вид, да се издири населеното място, да се провери, да се прецизира всяка буквичка и номера на улицата, но 5 части време, т.е. 1:3:5, ще са нужни, за да популяризираме въпросите и да активираме над 3 милиона гласоподаватели, които ще излязат и ще гласуват, за да бъде легитимен вота за референдума, за да има референдум. Благодаря на всички, които са тук, на медиите, за живото излъчване. Благодаря на всички 301 000 активисти, нашата армия за защита на България. Георги Минчев Георгиев е дошъл от Силистра. Всички са чували гласа му и са чели думите му в работните групи, но сега е дошъл специално, за да съобщи официално нашия успех. Благодаря, здравейте. Дойран работи и дава отчет пред народа български. Всички сме се събрали тук да отчетем поредния успех, поредната спечелена дойранска битка и всички очаквате да дадем повече информация за нея, но аз първо искам да скицирам набързо, за да поставим една основа на всичко, което до сега се случи. Реално през моя поглед имаше 8 битки до тук. Първата съм я кръстил вярата, защото без вяра не може да постигнем нищо. В тая апатична и отровна среда, в която живеем, с много клишета, как няма да стане, не може да стане, вече е решено, всичко е загубено и моето любимо, каквото с моя подпис, такова и без него. Група българи се събраха и казаха: ние ще направим референдум за българския лев. И то е почти факт. Защо? Защото има вяра. Втората битка, на пръв поглед много лесна, беше формирането на въпросите, но те трябва да са кратки и ясни, народа да ги припознае, да са юридически стабилни пред хората, които ще искат да ги съборят, да са политически неутрални, за да могат да получат подкрепа от повече политически формации. Всъщност за мен формирането на правилните въпроси е 50% от успеха на един референдум. За този етап бяха заделени много ментални усилия до побъркване. Трети етап. Една илюзия. Информационна кампания без банкова сметка и без медии. Как да стигне до хората информацията, че има референдум, къде, кога и как да се подпишат. Това ще оставя да го разсъждават по-умните от мене. Четвърти етап. Структури. Само хартиените бланки бяха около 300 кг, с допълнителните опаковки, кашони и пакети може би отиваме на половин тон. Няма как да свършиш такъв обем работа по събиране и обработка, ако нямаш много наброй хора. По мои изчисления участваха около 7500 доброволци. Имахме 14 центъра по обработка, които работеха в хоризонтална мрежова структура, напълно независими един от друг, за да бъде децентрализирано и за да изпълни инициативния комитет един от основните си цели – безопасност на личните данни. Пети етап или пета битка, който както иска да го каже, това е събирането на подписите. И тук хората вече знаят. Основната цел беше поставена по елементарен математически начин 250 000, защото минимум 20% от тях отпадат в ГРАО. Това са 50 000. Ако нямаш 250 000 подписи, няма никакъв смисъл да продължаваш. И тук дойде първия огромен шамар. Първия месец 0 подписи. Нулев месец. Няма да обяснявам сега, защото ще стане много дълго. А след това 300 000. Благодарение на вас, войни, дойрански. Всеки, който се е подписал и участвал, е воин. Воин, който участва в тая битка без патрони. На нож. Шести етап.
Нещо, което от 3 години обяснявам и към момента все още не знам как да го обясня да бъде разбрано. Електронна обработка на данните. Поредната гавра вътре в закона за нас. Диана или Диана. Ако объркате една буква, подписа отпада и той е жив човек, истински българин, отива на буклука. Иван Вазов. Ама това ЖК ли е, булевард ли е или улица? Подписа отпада. Хората, въвеждащите са семейни, ходят на работа, връщат се от работа и сядат по компютрите. Стотици въвеждащи от Австралия до Америка. Денонощно. На компютрите. И няма Никол ден, и няма Коледа, и няма Нова година. Последният срок беше 17 часа на 8 януари, в който можехме да входираме подписите. Работеше се до 11:30 часа на същия ден. Следващата битка, която малко хора знаят, проверката в Народното събрание, която цели да провери бланките доколко са оригинални и да ги сравни с електронния носител. Бланка по бланка, ред по ред, име по име. И сега много по-умните от мен е да кажат как така само 145 подписа отпадат от 300 хиляди. Какви са тези доброволци, непрофесионалисти, които направиха това нещо и как го направиха? От Народното събрание тръгва последния етап. Една малка флашка с 301 хиляди реда 130 към ГРАО и тук бяха най-големите страхове. Защото предходните подписки и референдуми беше нормално 1/3 от подписите да отпаднат. Като махнем от 300 хиляди, 100 хиляди, остават 200 хиляди. И сега ще имаме 199 хиляди или 201. Мафията, която определяла всичко в България, ще се включи или няма да се включи? Аз искам да благодаря тук на цялата българска администрация, която работи по това, защото показва изключителна честност и професионализъм. Не 100 хиляди отпаднаха 33, само 11%. И понеже стана много дълго, аз мога да говоря много по темата, но имаме ограничение. Искам да отправя един призив към всички обществено познати лица от екраните, политици, журналисти, анализатори, професионалисти, да дадат обяснение на народа български. Случвало ли се това нещо някъде на друго място в света? Гражданска организация без банкова сметка за 2 месеца събере 300 хиляди и след това да ги обработи по толкова перфектен начин, който никой не го е правил. И най-важното, какво означава това? Как се случва и защо се случва? И това е някакво ала-бала за 3 дни, или е показател, който сочи, че предстои нещо голямо. Благодаря. Сега давам думата на адвокат Румяна Ченалова. Това, което ви разказа Георги, беше първият етап, първата част от битката ни за този референдум. От тук нататък какви са етапите? Към момента предложението с всички 8 въпроса е разпределено от председателя на Народното събрание на 4 комисии, от които една водеща, други допълнителни. Темата обаче за работата в комисията е предмет на втория модул от настоящата пресконференция. Затова само маркирам този етап. След като приключи работата в комисиите, в съответните срокове, предстои произнасяне на Народното събрание. Народното събрание може да приеме за допустими всички 8 въпроса или само някои от тях. По отношение на въпросите, за които Народното събрание приеме, че са недопустими, независимо на кое от двете основания не са в правомощията на Народното събрание или пък са забранени по смисъла на член 9 от Закона за прякото участие, решението на Народното събрание в тази му част може да бъде обжалвано пред Конституционния съд. По отношение на решение, евентуално решение, с което се решава да се произведе референдум по определени от всички 8 въпроса. Оттам нататък президента трябва да определи дата за произвеждане на референдум. Сега тук има някои особености. Закона предвижда срок минимум 2, максимум 3 месеца от датата на решението на Народното събрание. В този срок трябва да се проведе едномесечна информационна кампания. Закона за прякото участие не регулира всички тези въпроси, поради което Централната избирателна комисия има специална методология, методологически указания как става това. Ако приемем, че Народното събрание реши да бъде произведен такъв референдум, в много кратки срокове и след като ЦИК публикува съответните образци, ние трябва да регистрираме инициативни комитети за участие в информационната кампания. Това може да го направи всеки. Може да има инициативен комитет в подкрепа на въпросите, може да има инициативни комитети, които са против въпросите. За да се регистрира един такъв инициативен комитет, е необходимо да съберат 2500 подписа.
както и да се изготвят други книжа. Тоест, предстоите първа още работа във връзка с тази информационна кампания, която е в един твърде кратък едномесечен срок. Паралелно с това инициативният комитет трябва да работи с съответните кметове на общини, тъй като с инициативния комитет се съгласуват членовете на секционните избирателни комисии. Тоест, ние ще бъдем буквално в условията на избори, в цялата тяхна административна процедура, така както е разписана от ЦИК в нейните методически указания, доколкото в закона няма подробни правила и има частично препращане към някои от правилата на изборния кодекс. Така че следващите етапи касаят нашето присъствие по време на разглеждането на въпросите от комисиите. Такава възможност има. Ние сме вносител на това предложение. От тук отправям апел към граждански организации, които подкрепят референдума и неговите въпроси, че по реда на член 31 от Правилника за организацията и дейността на Народното събрание те могат да участват в разискванията на комисиите, да представят становища. Това е подробно разписано в Правилника. Така че колкото повече сме там в заседанията на всяка една от тези 4 комисии, с колкото по-сериозни аргументи и мотиви защитим своята теза, това ще бъде добре за всички български граждани, които имат интерес този референдум да се случи и да се отговори на всички изключително актуални към днешна дата въпроси. Това са следващите етапи до провеждане на референдума. Подробно ще говоря за сроковете и работата в комисиите в втората част от пресконференцията. Благодаря ви. Взимам думата, за да произнеса най-интересните факти от протокола от ГРАО. За мен е много интересен факт, че има повторени записи 8000 човека. Аз и семейството ми сме сред тях. Паниката, че не си се подписал с пълен адрес, ме обзема и се подписвам втори път. Богатство е да има море от подписи, океан е да има енергията на тези подписи. И имаме лица, които не са български граждани, които са 681 лица. Аз съм въвеждала такива данни и е много вълнуващо. На немски старателно изписани адреси и номер по лична карта от различни континенти. Има деца, 300 деца. Сухите факти са с сгрешено ЕГН около 10 000 човека, с сгрешен постоянен адрес 8 000, с непълни имена 5 000 човека, за да се стигне до отпадане само на 11%. Сега давам думата на Николай Захариев, който е толкова важен от първия миг на зараждането на идеята за референдума, колкото и Милена Хорозова, на която ще дам след малко думата. В неговите ръце беше информационната структура, която създадохме и най-важното, финалните стъпки, тази мъничка флашка с 301 000 подписи. Благодаря, Беляна. Всеки е важен. Много трудно може да се каже кой е по-важен от другия, така че аз не се чувствам по никакъв начин по-важен от всеки един от тия 300, над 300 000 човека, които са се подписали и са подкрепили референдума. Съвсем накратко да дам общ поглед върху въпросите, защото за много хора, така като се погледнат 8 въпроса, изглеждат някакси хаотично, несвързани един с друг. Затова ще се опитам да дам логиката. Свързващото звено е думичката суверенитет. Суверенитета на България. И се започва с най-наболявата тема. Това е финансовия суверенитет, който е свързан с българския лев. Първите два въпроса са пряко свързани с опазването и защитата на финансовия суверенитет на България. Третия въпрос е свързан с това доколко сме склонни да жертваме българския суверенитет в името на това да членуваме в някаква организация, каквато е Европейския съюз. Поставяме въпроса хората да дадат своето мнение. Трябва ли България да предоговори условията за членство в Европейския съюз, така че да отстои в по-голяма степен суверенитета? Следващия въпрос е вече по-драстична мярка в посока на суверенитета.
трябва ли да напуснем Европейския съюз и да защитим в още по-голяма степен суверенитета на България, или е необходимо да останем членове на Европейския съюз, като тук би трябвало всеки да претегли плюсовите, минусите, какво печелим в единия случай, какво печелим в другия случай, какво губим, естествено, защото никое решение не води само до положителни резултати. Стигаме до петия въпрос, до индивидуалната независимост. Той е свързан с въвеждането на така наречените централизирани цифрови валути или CDBC-та. Опасенията са от въвеждането на тези валути, че ще се забрани разплащанията в брой и по този начин всеки един от нас ще стане изключително зависим от този, който контролира системата на тези електронни разплащания. Тоест, буквално с натискането на едно копче можем да бъдем занулени и да останем гладни. Шестия въпрос към всеки един български гражданин. Желая ли да запазим разплащанията в брой? С много специалисти е консултирано как да бъде точно формулирано. Същината е това, да се гарантира запазването на разплащанията в брой. И последните два въпроса са свързани с това ние като хора да можем да упражняваме и да даваме своето мнение и то да бъде чувано. Най-добрият инструмент, който е измислен за това е допитването до народа или така наречения референдум, нещо, което всъщност ни е събрало в момента тук. Последните два въпроса са свързани с това да се облегчат условията за иницииране от гражданите на референдуми. Приключвам с това как аз оценям днешния ден. Много хора го свързват с и основния повод, това са резултатите от ГРАО и това, че успяхме да постигнем това да има толкова малко отпаднали хора, защото това са живи хора. Това не са подписи, това не са редове. Всеки един ред от тези бланки, от тези електронни таблици, това са живи хора, които имат желанието нещо да се промени в България. По-същественото е това, че ние в процеса на извършване на тази дейност, подписката за иницииране на референдум, направихме нещо друго, което за мен е още по-важно. Успяхме да се самоорганизираме, успяхме да включим хора с всякакви политически възгледи. Включиха се всякакви хора в името на една идея. Хиляди хора работеха, а стотици хиляди се включиха в името на това да постигнем определената цел, загърбвайки всички различия между нас. Това за мен е още по-голямо постижение и това е пътя. Всъщност дадахме един модел, който ако продължим да следваме и от хиляди станем десетки хиляди и след това стотици хиляди, при всички случаи ще можем да променим битието си. Давам думата на член на Обществения съвет, известната на всички със своята гражданска и професионална позиция, Зорница Илиева. Аз ще го раздам по-емоционално, защото вече се запознахте с цифрите, резултатите и какво предстои. Това са експерти, които знаят какво да направят и ще продължат този процес. Но аз искам да обърна внимание на нещо друго. Как редовите българи посрещнаха приемането на еврото? Защото след освобождението едно от първите неща или задачи, които са направили така наречените строители на съвременна България, вижте им само излъчването, визията, облеклото на тези хора, които са направили, т.е. са въвели българския лев, разплащателно средство, т.е. парата. Защо? Защото това е едно от символите на независимост. Заедно с православието, което ни е съхранило предишните 500 години. След това е било знамето. Ние сме го имали преди това, разбира се, но официално утвърдено. След това е бил химна. Това са основите, както се казва, на държавността. И сега, когато се въведе еврото, за което въвеждане никой не попита народа, редовите българи. Направиха го нашите управляващи, но аз не познавам човека, повярвайте, има много контакти с хора, който да не си остави за спомен и както повечето от тях споделиха, искаме си там нашия Иван Вазов, щастливеца, да си го гледаме, да си го имаме. С него да се разплаща. Така че хората подходиха по този точно емоционален начин, за да кажат, че те не искат въвеждането на общата валута. Повечето от хората, знаете ли, си позволяваха да кажат и нещо друго. Знаете онази поговорка за общото. И я цитираха, защото редовите българи си помнят и знаят историята, колкото и да бъдат
подценявани и си държат на това, което си е наше, което ни отличава, което ни прави независими. От тук нататък, по-голямата част от тях, кой знае защо си мислят, че еврото е нещо временно. Живеят с мисълта, че лева така или иначе ще се върне. Разбира се, това са политически решения, които не зависят от редовите граждани и историята ще си даде своята оценка. Дали е било целесообразно, дали не е било целесообразно, дали точно това е момента, въпреки че ние като членове на Европейския съюз сме задължени били, казват. Аз не намерих текст така в тези споразумения, които сме сключили, но да приемеме, че е така, да въвеждането на еврото, но дали този момент, който вие всички знаете колко е сложен, колко е труден в момента в геополитическо измерение. Сега ли беше момента, когато се разтърсва Европейския съюз и когато някак си живееме в несигурност. Да приемеме, че този референдум, който съвсем не е свършил, който се направи, за който отчетоха тук моите съмишленици, каква дейност е извършена и колко усилия са положени, ще има своята роля и да се чуе гласа народен глас Божий, както се казва. Благодаря ви за вниманието. Надявам се, че осветляването чрез медиите ще даде възможност хората да кажат своето мнение. Благодаря. Разчитаме силно на вашата медия. Нека сега да погледнем посланията, които получихме в видеофайлове от много активните ни координатори. Първо ще покажем посланието на Никол Ненова от Варна. Здравейте, казвам се Никол и съм доброволец от Варна. Станах доброволец, защото вярвам в запазването на българския лев. Противно на това, което ми се обяснява от телевизора, не защото ме е страх. Много обичам това снисходителното страховете на хората. Не ме е страх. Аз имам мнение и ако трябва да се конкретизира с някакво чувство, е по-скоро гняв. Защото никой не ме попита. Обясниха ми се хиляди причини как е противоконституционно да бъда питана, как аз не разбирам ползите, аз съм неинформирана, аз съм нискообразована и така нататък и така нататък. Ако Конституцията не работи за мен, не знам защо ми е Конституция, не разбирам защо моето мнение не е валидно и се обяснява, че то е просто необразовано. Аз просто не разбирам. Много добре разбирам, не ме е страх, не го искам. Обожавам енергията на шатрата, много ми хареса това събиране там, защото се събрахме рибараки штука, хора от различни възрасти, хора с различни политически убеждения. Това беше невероятно да се съберем толкова различни хора, но да вярваме в една и съща идея, една и съща кауза и всички да сме убедени, че лева е суверенна валута и това е признак на суверенна държава. На мен много ми се иска решенията да ги взимаме ние, а не да ги взема някой отвън и по възможност хора, които ние сме избрали да ни представляват, тези не сме ги избрали, ние те сами се избраха, всички го знаем това. А накратко, за да завърша, не трябва да чакаме на някакви приказки, че сме богоизбран народ, че Ванга нещо се е предрекла, че ходим по жарава и се къпим в студена вода. Забравете ги тези работи, империи са падали и ние ще паднем, ако не си вдигнем задниците от диваните. България е наша отговорност. Благодаря. Сега и посланието на Пламен Пасков. Бих искал не само да поздравя, а да сваля шапка и да се поклоня на всички тези българи и българки от Сдружение Дойран, от тези, които помагаха за подписите, от тези, които си сложиха подписите. С тази, няма да се побоя да използвам тази дума, велика победа. Това е велика победа, когато една организация, която няма спонсори, няма партия, няма субсидии, няма ресурси, няма административен ресурс, няма медиен ресурс, има просто едно голямо желание да бъде питан народа, заради което всички си похарчиха от личното време, от личните средства, от всичко лично, което не бяха длъжни да правят, се събраха заедно и постигнаха резултат, който беше не по силите на партии. Както на парламентарно представени, така и непарламентарно, но най-вече на парламентарно представени партии. Да достигнеш 300 и нещо хиляди гласа физически, от които ГРАО да ти признае 267 или колко хиляди, което е много над 200 изискуемите хиляди. Това е нещо, за което огромната част от партии, пак казвам, включително и парламентарно представените, силно биха се замислили и никога не биха посмели да се опитат дори да го направят. Само една от парламентарно представените партия се опитвала да го прави или по-скоро го направи, след като стана парламентарно представена. Преди това се опитваше да го направи, докато не беше още парламентарно представена, неуспешно. В смисъл пак не се получи. Сега обаче се получи. От тук нататък имаме в ръцете си, ако щете, един огнен меч, чрез който наистина трябва да разсечем оковите на този колониализъм и дългата сянка и дългото ехо на българския лев, на финансовия суверенитет на страната, трябва да бъде отвоюван отново. Сърдечно благодаря. Давам думата и щафетата на останалите участници
участници. Знам, че днес са над 10-15 човека, които трябва да се изкажат. Успех на всички, винаги когато потрябва нашата и моята помощ. Разчитайте на моите скромни, но реални възможности. Ще ги включа на 150 на 200%. Благодаря ви. Давам думата на Милена Хорозова, която също е много позната на всички, като глас, като писмена реч. Тя говорила с всеки по много пъти, мотивирала ни е, утешавала ни е. Нейна беше идеята преди много месеци да започнем да се обединяваме, да се консултираме, да поканим адвокат Румяна Ченалова и да се създаде тази енергия и да направим тази подписка. Заповядай. Благодаря, Били. Идеята се носеше във въздуха и тя е обща на всички. Аз искам да споделя един спомен. От преди много години ми направи впечатление една статия за швейцарския президент. Помня снимката. Снимката беше на президента, който на велосипеда си отиваше на работа. Без охрана. И веднага си представих много от нашите знакови лица с техните охрани и си зададох въпрос какво става. Отговорът беше шокиращ. Швейцарският президент няма врагове. Няма от какво да се страхува. Просто защото от него не зависи какво се решава за политиката на тази държава. Решенията се вземат с референдуми, а управляващата класа там е изпълнител. Ето защо те са в безопасност. Те просто са длъжни да изпълнят това, което е решил народа. Това е причината да си мисля, че не само ние като народ, ако свикнем да използваме референдумите, правото си да казваме как да се подреди нашия живот, дори и тези управляващи в момента, и те ще бъдат освободени от тежестта на властта, с която са се натоварили. Честно ви казвам, аз им съчувствам. Това живот ли е? Те са затворници с тази охрана. Непрекъснато да се страхуваш някой да не те застреля, защото си легнал върху едно огромно богатство, ама ти си роб на това богатство. За това искам да ви кажа, референдуми ще има. Не един, много. Просто в България каквото направим за себе си, ние ще го направим. Не бива да чакаме на никой друг. Благодаря. Нека думата вземе Роман Кендеров, който също е член на инициативния комитет. Искам да обърна внимание на двата, според мен, най-важни въпроса от референдума, а именно 7 и 8 въпрос. 8 въпрос е за намаляване на подписите от 400 хиляди съответно на 100 и от 200 хиляди на 50 хиляди, а 7 въпрос е за намаляване прага на валидност на референдума, тъй като, знаете, референдума на Слави, примерно, не успя заради това, че не достигнаха някакви там 15 хиляди гласа, имаше спорове. 15 хиляди души по-малко се явили, отколкото на последните парламентарни избори. Но за да изясним защо според мен това са най-важните въпроси, първо трябва да изясним въпроса откъде черпят легитимност управляващите не само в България, но и по целия свят. Тя идва от съществуването на една легенда, която по-късно е превърната в теория от философите Томас Хобс, Джон Лок и Жан-Жак Русо, че някога, неизвестно кога и неизвестно къде, всички хора са събрали и подписали от името на всички и за вечни времена, така наречения обществен договор, с който те се отказват и от наше име включително, за напред от правото си да се самоуправляваме и да живеем така, както намерим за добре, и предават властта в ръцете на елитите, които знаят по-добре от нас как да бъде управлявано обществото, и в замяна на това ще се грижат за нашата безопасност. Но нашата конституция казва съвсем друго. В член 1 се казва, че цялата държавна власт проистича от народа, тя се осъществява от него непосредствено и на второ място чрез органите, предвидени в тази конституция. Забележете, че властта се осъществява на първо място от народа и то непосредствено. А чак на второ място вече следват Министерски съвет, Народното събрание, президентството и така нататък. Крайно време е вече народа да вземе властта в своите ръце, така както му е дадена не само от Великото народно събрание с Конституцията, но и от естественото право. Поради тази причина аз мисля, че това са най-важните въпроси и най-важно е те да успеят. Още повече, че те са юридически абсолютно необорими. Ще чуем Валя от Велико Търново и Светослав Спасов от Софийското село Равно поле. Аз съм Валя Дянкова и съм от Велико Търново. Избрах да бъда доброволец към Националното сдружение Дойран 2025, защото тази организация в най-пълна мяра отговаря на моите убеждения, на моето чувство за национална принадлежност, за национално достоинство. Срещнах се с стотици хора по време на събирането на подписите и всички те споделяха своята горчевина, своето отвращение от политическата върхушка, разказваха своите покъртителни истории. Надявам се, че нашето движение Дойран, към което имам честта да принадлежа, ще успее да наложи своята воля и в крайна сметка победата ще бъде за нас. Благодаря ви!
Казвам се Светослав Спасов, съм доброволец относно събирането на подписи за референдум. Референдум, който ни е даден по право по Конституция, което право ни отнеха и ни нарекаха прости. Това е една от мотивациите ми. Следващата мотивация е това, че българския лев е един символ, един гарант и стожер на финансовата ни независимост. На 145 години от неговото създаване и създадено от нашите отци. А ние сега с лека ръка искаме да го премахнем. Защото ни набутват в една еврозона, която ни предстои една дългова криза, понеже така наречените богати държави, като Германия, Франция, Италия, Испания, тепърва ще взимат заеми и ние ще ставаме с тяхни съдлъжници. Това е една стъпка за поколение напред, една стъпка, която и нашите внуци и правнуци ще плащат тази грешка, която извършват нашите така наречени псевдоуправници. Нарекаха ни прости, меко казано обида. Решиха, че ние не можем да вземем такива решения за нашата съдба за десетилетия напред. Това е част от мотивацията ми. Надявам се и силно вярвам, че ще бъде допуснат този референдум и българският народ най-накрая ще си каже тежката дума и ще запазим нашия символ и стожер, нашия лев, лъв. Бъдещето е в нашите ръце. Друга мотивация, защото силно тачи милея за нашата мила татковина. Благодаря. От Ямбол пристигна Красимира Димитрова. Тя заедно с Стойка Желязкова събираха неуморно подписи, но по-интересното е, че те организираха целия район около Ямбол и всички ямболски села бяха толкова активни, че Ямбол е с най-висок процент подписали се на глава от населението. Заповядай, Краси. Искам изключително много да благодаря на всеки един, тъй като ямболско не сме само аз и Стойка Желязкова. Това са стотици и може би и хиляди хора, които избраха да се жертват в студ, в дъжд, да направят всичко възможно, за да просъществува този референдум. Дълбок поклон. Аз разбрах за референдума много късно, на 9 септември. По каква случайност започнах да събирам подписи и активно станах координатор за Ямбол. За този малък период, в който се включих в това дело за спасението на нашата мила родина, успях, защото се чувствах длъжна да успея. Въпреки всички трудности, през които преминавах и премеждия, как нямах автомобил, изключително благодаря на всички, които с личните си автомобили возиха из всички ямболски села. На човека, който не можеше да спира да печата бланки, свършваха му мастилото и продължаваше: дай ми бланки. На всяка една възрастна жена, която обикаляше в дъжда и в студено и събираше и след това ми носеше бланките. Това е нещо невероятно. Наистина, енергията, хората, надеждата и вярата, че могат да се променят нещата в България. Да, виждам отчаянието на народа, как нищо не зависи от нас, как властта прави каквото си иска без да ни попита. Но ние всички се обединихме, повярвахме, направихме всичко възможно и ако спечелим, ще спечели цял народ. И ако загубим, ще загубя само аз. Смърт или свобода. Благодаря ви. Можем ли да продължим с видео обращенията? Следват Милка Балабанска от град Раковски, Владимир Костадинов от Варна, който беше главен координатор, организатор на шатрата в Варна, и Николай Серафимов от Пловдив. Здравейте, казвам се Милка Балабанска и съм доброволец в референдума, организиран от Дойран за лева. Защо станах доброволец? Защото смятам, че всеки един от нас трябва да направи всичко, което е по силите си, за да запазим българския лев. Всеки има различен начин и свой подход, но за мен това е моя начин, по който аз можех да се включа в запазването на лева. Започнах още от началото, още от юли месец, когато беше обявено от госпожа Чаналова, и продължих до край с въвеждане на файлове, с проверки, с събиране на подписи. Включих се каквото и колкото беше по силите ми. Няма да се отказваме. Призовавам всеки да защитава лева до края. Нищо не е свършило, докато всичко не свърши. Здравейте, казвам се Владимир Костадинов, на 47 години съм от град Варна.
семейен баща на 2 деца. Включих се от първия ден на инициативата референдум за запазване на българския лев. Направя го, защото съм положил клетва в знамето на България да защитавам родината си и да пазя нейната цялост и суверенитет с кръвта и живота си. Защото не обичам да ми казват какво да мисля, имам мнение и никога не съм страхувал да го изразявам. Защото искам моят глас, както и гласа на стотици хиляди други българи, да бъде чут. Искам да бъдем питани, да отстояваме това си право, да ни питат като народ и да се съобразяват с нас. Ние не сме роби и никога няма да бъдем. Колкото да се опитат да ни направят, ние ще се борим за това да бъдем свободни и да живеем като горди българи. Най-хубавото нещо е, че не сме сами. Много сме. Останах до края, защото срещнах изумителни хора. Истински българи. Хора, които не ги е покварила алчността, арогантността и завистта. Хора, които не са продали себе си или душата си в името на собствените си интереси. Хора с големи сърца, които носят думите на Вазов в себе си. Всичко българско и родно любя, тача и милея. Видях как тези хора, разделени от различни политически пристрастия, се обединяват и работят заедно и си помагат без да се познават в името на една обща кауза. Запазването на българския лев. В името на България, като народ, обединен в името на нейното бъдеще, както за нас, така и за нашите деца и поколенията след нас. Всички тези хора носят България в сърцето си. Българин да се наричам, първа радост е за мен. Здравейте, казвам се Николай Серафимов от град Пловдив. Включих се като доброволец в акцията на Дойран 2025, защото смятам, че не е точният момент на световна, глобална, политическа, икономическа, мигрантска и финансова криза да сменяме лева си с евро. Не, че съм против Европейския съюз, но идеята на Европейския съюз да бъде съставен от суверенни държави вече в последните години се превръща в диктатура от Брюксел. Отдавна не вярвам на лъжите на Борисов и на Пеевски, че работят за благото на народа. Смятам, че много голяма част от народа, също е на моето мнение, ние вярвам, че ни вкарват в еврозоната за наше благо. Включих се в акцията и заради това, защото ме дразни апатията на хората, които са изгубили вяра, че нещо може да се промени. С мълчание само доказваме, че сме едно стадо, което няма нужда от свобода и достоинство. Давам думата на Ирина Гомес, активист от София. Здравейте и благодаря на всички, които сте тук. Аз искам да споделя от собствен опит и от собствения си живот. Лично съм свързана с Франция през последните 20 години, 10 от които живях там. Заминах на 19 преди България да влезе в Европейския съюз и мога да ви разказвам надълго и широко какво означава България на 2 скорости. Повярвайте ми, преживяването е отвратително. От силните години, които бяха тогава, до това, което виждаме днес като икономически срив, като финанси, които задължават цяла Европа, които неминуемо ще доведат до финансова криза и при нас, до абсолютния морален и културен упадък, който всички видяхме на Олимпиадата в Париж. В момента ситуацията е такава, че на нас ни казват какво да правим, а не ни дават избор да решаваме сами. Аз искам това нещо да приключи, искам ние в България да решаваме какво е нашето бъдеще. Ние, българите, а не някой друг. Благодаря ви. По въпросите за нашето членство в Европейския съюз давам думата на друг член от Обществения съвет, професор Нако Стефанов. Здравейте на всички! Първо искам да поздравя както инициативния комитет, така и всичките тези мълчаливи герои, които удариха един шамар на самозабравилите се български властници. Що се отнася до Европейския съюз, вие си спомняте, че когато влизахме в Европейския съюз, се говореше, че ние влизаме в една общност, където се мисли за благосъстоянието на народите и на държавите. Обаче съвсем скоро се получи така, че се оказа, че сме влезли не в една общност, където се мисли за благосъстоянието на народите и на държавите, а се мисли за какво? Една политическа организация, която налага политики. Зелена политика, зелена сделка, където ние трябваше да си затваряме атомни електроцентрали. Помните, че затворихме първи, втори, трети и четвърти блок. Трябваше да затваряме ТЕЦ-ове. Освен това се налага и друга една политика. Мигрантската политика. И ние сега даже го чувстваме, когато ще връщат от Европейския съюз тук мигранти. Една страна, която е социодемографска катастрофа, каквато е нашата страна, ние ще приемаме тук едно население, което е чуждо по всякакъв начин на нашия идентитет, традиции и така нататък. И последната такава политика, която налага Европейския съюз, бих казал страшна. Това е джендерната политика. Но се оказа, че и това не е края на еволюцията на Европейския съюз. Европейския съюз се превърна в една военна организация, военна политическа организация, която се готви за война. Не го казвам аз. Казват го те. Казва го Макрон, казва го Мерц, казва го Борис Писториус, министър на отбраната на Германия, казва го Мондан, който е началника на генералния щаб на френската армия. За коя война се готвят те? Каква е тази война, където те се готвят?
Ето това е много страшно. Те говорят за 30-та година, значи до 2030 година те вече са готови за война с Русия. И последната капка, бих казал, на тази еволюция, това е когато ни се обяви, че вече Европейския съюз ще бъде на две скорости. Там ще има едно ядро, избрано, а такива като нас ще ни превърнат в колониален придатък. Да, в колониален придатък. Вижте, у нас се говори, че ние сме били 5 века под османско иго, под османско робство. Но не защото ние сме били роби, а защото някой иска да ни направи роби. Българин не е бил роб, защото имало хайдути, защото имало Раковски, защото имало Левски, защото имало Ботев. Сега се опитват да ни правят колониални роби на Европейския съюз. Няма да стане. Няма да стане. Нека с силата на народовластието да покажем, че ние не сме роби никому. Благодаря за вниманието. Давам думата на доцент Георги Димов, който е член на инициативния комитет. Аз благодаря много за оказаната чест, защото да обобщаваш нещо голямо, наистина голямо, е огромно уважение. Всичко е в нашите ръце. И ако вие вярвате, че ние като суверен не може да вземем всичко в нашите ръце, значи всичко е загубено. Всичко принадлежи на нас, българите. Всичко тепърва трябва да става с нашата дума. И ако ние защитаваме тази държава България, тя, разбира се, с Европа на две скорости, Европа федерализирана, тя ще бъде разтворена в европейския неолиберализъм. Затова битката за референдума, за запазване на българския лев, за предоговаряне на условията в еврозоната, в Евросъюза, всичко това е жизненно важно за нашето оцеляване и ще стигне до всеки един от нас, българите. Благодаря ви. Преминаваме към втората тема от пресконференцията, а тя е какво реално ще продължим като активност в следващия етап. Давам думата на адвокат Румяна Ченалова. В момента цялата подписка се намира в комисиите на Народното събрание. Това са 4 комисии. Водещата комисия е тази по конституционни и правни въпроси. Останалите 3 са Комисията за прякото участие на гражданите, жалбите и взаимодействията с гражданското общество, Комисията по бюджет и финанси и Комисията по европейски въпроси и контрол на европейските фондове. Всяка една от тези комисии трябва веднага, съобразно правилника за организацията и вътрешния ред на Народното събрание, първо да включи в дневния ред и съответно да проведе заседание, в което да започне обсъждането на всички тези 8 въпроса. Законът поставя едномесечен срок на всяка от комисиите да изготви становище. Становището касае 2 въпроса. От компетентността на Народното събрание ли е всеки един от въпросите, т.е. дали Народното събрание решава такъв въпрос по силата на законите и второ, дали те са разрешени с оглед забраните, които съществуват в член 9 от Закона за прякото участие. А тези забрани касаят определени разпоредби от Конституцията, касаят данъците, касаят въпроси поуредени в международни договори, ратифицирани от България въпрос. Предполагаме, че това ще бъде основната тема на обсъждане по отношение на главната група от въпросите във връзка с напускането на Европейския съюз, еврозоната, предоговаряне на условията. Ето защо на следващия ден, след разпределението на подписката на 4-те комисия, това се случи на 2 февруари. На 3 февруари беше публикуван на сайта на Народното събрание тази информация. На 4 февруари ние депозирахме молби до всяка от комисиите, както и до председателя на Народното събрание. В тези молби поискахме веднага да бъдат включени в дневния ред заседания по разглеждане на подписката, като заявихме участието си като вносител в провеждането на тези заседания с представяне на становище и обсъждане и участие в прислушване доводите на членовете на комисията. Срока, който е определен 1 месец, може да бъде и значително по-кратък. Това зависи от волята и желанието на съответните комисии. Напомням за пореден път онази светкавична реакция на Комисията по енергетика по случая Лукойл, когато за по-малко от минута реши въпроса във връзка с санкциите срещу Лукойл на Съединените американски щати. Така че когато искат, комисиите могат. Друг е въпросът какъв ще е мотива на искането. Натиск да забавят или натиск да ускорят. След изтичане на този 1 месец или по-малко време има друг срок. Народното събрание е длъжно в 3-месечен срок от внасяне на подписката да приеме решение. Подписката е внесена на 8 януари 2026 година. Съответно, този 3-месечен срок изтича на 8 април, но той може да бъде и по-кратък.
нататък, защото ако приемем, че комисиите приключат към средата на март, Народното събрание може да гласува веднага. Защо това е необходимо? Защото най-вероятно през април ще има парламентарни избори и е много възможно да бъдат проведени в един ден. Такъв мотив посочихме и в молбите, които подадохме до комисии. Лично от председателя на Народното събрание изискахме сам да свика заседания на Народното събрание, ако председателите на комисиите не го направят, респективно да вземем мерки за своевременно и бързо разглеждане на този въпрос от комисиите, за да може евентуално при положително решение референдума и изборите да се проведат в една дата. На практика за Народното събрание това означава облегчение на бюджетните разходи, едни и същи секционни комисии ще работят, заплащането ще е значително по-малко, а по отношение на българските граждани, избирателната активност безусловно с оглед на двата проведени избори и референдум ще бъде много по-значима и много по-сериозна, което има съществено значение, за да бъде валидно решението на един референдум. Така че в следващия етап ние заявихме вече участие, ще бъдем на всяко заседание на тези комисии в следващия месец и както казах преди, повтарям и сега, всеки един български гражданин, всяка една организация, гражданско сдружение в обществена полза може да подаде такава заявка и да участва в работата на тези комисии. Трябва да бъде упражнен натиск, трябва да бъде показана воля. Едни ще участват заради излизането от Евросъюза, други заради излизането от еврозоната, трети заради облегчаване условията, при които се произвеждат референдуми. Така че мотив има за всеки. Достатъчно е да проявим малко воля, инициатива, да покажем на Народното събрание, че ние сме ги пратили там и можем и да ги върнем там, откъдето са дошли. Има много важен въпрос. Как, когато се проведе референдум, неговия резултат ще бъде зачетен? Моля Георги Георгиев да обясни. За последните 15 години има регистрирани в сайта на Народното събрание в регистъра 62 опита за провеждане на национален референдум. Средностатистически всеки 3 месеца има опит за национален референдум и няма нито един успешен. На основата на тази статистика излиза два въпроса. Първо, защо няма нито един успешен? И второ, какво означава успешен референдум? Решенията при гласуването на национален референдум задължават Народното събрание да създаде закони. Тези закони са абсолютно задължителни за цялата българска администрация, всички политически партии, всички правителства и президенти, без значение от коя партия са, какво искат и какво мислят. Решенията от националния референдум се превръщат в закони, които са равни на Конституцията. Ето затова никой от управляващите не иска успешен референдум. И тук е много важно да подчертая, ако днес е имало нещо, което искам да кажа и да го запомните. Какво е успешен референдум? Това е когато гласуват повече хора, отколкото на предните парламентарни избори. Подчертавам, 2,6 милиона предните парламентарни избори. На нашия референдум трябва да излязат 3 милиона души да гласуват, за да стане той задължителен и да поставим началото на нещо различно. Благодаря ви. Давам думата на адвокат Румяна Ченалова отново по темата за гарантиране на честността на изборите. Как можем да го постигнем? За Дойран беше доста трудно да вземе едно такова решение, като се има предвид, че ни предстои евентуално информационна кампания във връзка с референдума. Това са много усилия, както посочих, регистриране на инициативни комитети, работа по места, участие в формиране на структурите, секционните комисии по време на референдуми. Въпреки това, тъй като ние нямаме амбиции на този етап и не сме мислили за участие в политическа дейност, решихме, че като български граждани, като хора, които сме обединени единствено от идеята да направим възможното с законовите средства така, че да гарантираме поне малко справедливост в днешното тъжно и мрачно общество в България, че е наше задължение да направим каквото можем за тези избори. А какво можем? Можем да регистрираме Дойран, да участва в изборите чрез свои наблюдатели. Това, разбира се, не е достатъчно и това е най-малкото. От тук нататък ние трябва да започнем много сериозна работа по обучение на наблюдатели, регистрация на наблюдатели и не само. На този етап ние сме разработили един съвсем семпъл план за действия, който включва на първо място структуриране на най-сериозните нарушения в изборния процес. Огромна полза в решаването на този въпрос беше конституционното производство, образувано от Политическа партия Величие при атакуването на предходните избори и резултатите от тях, тъй като там има систематизирани и
приети частично, нарушения от Конституционния съд на Република България, т.е. те са безспорни. Наред с това, ние констатирахме и други такива нарушения, като изготвяме съответно тяхната класификация и мерки, чрез които можем да противостоим на тези нарушения. Част от мерките са да сезираме и вече е готов такъв сигнал до президента на Република България, с който напомняме, че вече минаха доста години от създаването на МИР 32, а това е МИР чужбина. Миналата година изтече срока, в който българските граждани в чужбина не можеха да издигат независими кандидати. Президента е органа, който трябва формално да образува този 32 МИР чужбина, за да бъде включен той от Централната избирателна комисия, съответно изготвени избирателни списъци и последици от всички тези действия. Липсата на МИР чужбина води не само до нарушаване правата на българските граждани зад граница, но едно от условията, благодарение на което се извършват манипулации в избирателните списъци. Българите в чужбина не фигурират в избирателен списък на МИР чужбина, а в избирателните списъци в България, където недобросъвестни купени членове на секционни комисии се подписват вместо тях, попълват бюлетини вместо тях и по този начин манипулират изборния резултат. Всичко това трябва да спре. За целта са ни нужни хора. В България има над 12 000 избирателни секции. Това е втората ни задача. Да уведомим Министерски съвет, който чрез контрол върху съответните областни управители и кметове да предприеме действия за прецизиране броя на избирателните секции. Знаете ли, че една избирателна секция не може да има повече от 1000 избиратели? А знаете ли, че има такива с по 11 000 и има такива с по 50 души? Това не е пипано от години, не е променяно и никой не е упражнил контрол. Това също е едно условие за манипулация и ние сме подготвили писмо до Министерски съвет в тази връзка. Съответно ще бъдат подготвени писма и до кметовете, където нарушенията са най-сериозни. Там, където, както казах, има 11 000, 6 000, 5 000, 4 000 избиратели. При максимум 1000 души. И обяснение за това няма. На следващо място, избирателните секции в България не отговарят на броя на населението. Те не са променени след проведеното последно преброяване. България е в демографска криза, 2 милиона българи са зад граница и в същото време нашите избирателни секции се увеличават вместо да намаляват. На 6 милиона население, при 1000 души в секция, един първокласник може да сметне колко са максималния брой секции. 2 пъти по-малко от тези, които съществуват. Кой контролира всичко това? Кой се затваря очите? Кой позволява тези манипулации? След като държавните органи не желаят нищо да направят, ние гражданите ще упражним съответния натиск. Ние ще съобщим набирането на доброволци, които ще обучим съобразно констатираните нарушения и активно ще участваме в този процес. Ако досега Дойран използваше закона, за да покаже, че българските граждани имат права и могат да ги упражняват, от тук нататък Дойран 2025 ще оказва натиск. Отново чрез закона, срещу тези, които приемат законите и не ги спазват. Срещу тези, които приемат санкционни разпоредби в законите и не упражняват никакъв контрол. Това ще бъде нашата задача като гражданска организация. И знаете ли защо ще успеем? Вие сте сравнително далеч и не видяхте лицето на Краси. Тревогата от това, че е пред микрофон и пред камера. И на всички останали, тук, 2 реда. Нищожна част от тези, които сега ни гледат. Не видяхте ли сълзите в очите на професор Стефанов? Затова ще успеем. Заради тази искреност и тази вяра. Нали чухте думи? Българина не е стадо. И другите думи. Българин да се наричам, първа радост е за мен. И ще завърша с думите на Краси, които бяха толкова искрени, толкова чисти и които дават отговор на въпроса. Защо ще успеем? Тя каза: свобода или смърт. В гените на всички тези хора тече кръвта на онези българи, които се клеха над Библия и нож. Затова ще успеем. Благодаря на всички.
постъпиха няколко въпроса. Какво е движението по исковата молба в Люксембург? С две думи, исковата молба е внесена на 15 септември. Исканията за спиране са внесени през декември. До настоящия момент председателя на съда, въпреки уверенията, въпреки разпоредбите на процедурния правилник на съда в Люксембург, все още няма произнасяне по искането за спиране. По отношение на движението на двете дела, едното образувано от български граждани, част от ищците, жалбоподателите по това дело са тук. Те са положили подписа си под тази жалба. Другата, също изработена от мен, тя е на един от евродепутатите на Възраждане в Европейския парламент. По двете жалби се движат с еднакви темпове. Тече срок за реплика по възражението на Съвета на Европейския съюз. Той каза, че жалбите са недопустими. Това е естествено, това е част от защитата. Ние, по силата на процедурния правилник, имаме право на отговор, да обясним съгласни ли сме, не сме ли съгласни, какво имаме предвид. Имаме срок до 23 февруари. Междувременно постъпиха искания на Европейската комисия и на Европейската централна банка. Те желаят да встъпят в производството, т.е. да участват най-вероятно на страната на Съвета на Европейския съюз. Към този момент не сме запознати с тези искания, не са ни връчени, тъй като съда първо ще се произнесе по допустимостта. Така че сме на етап поредно чакане. Съвсем кратко. Ние коя институция очакваме да застане на наша страна в това дело? Аз очаквам лично и двете институции да са на страната на Съвета на Европейския съюз, защото на база на техните конвергентни доклади България беше приета в еврозоната. Но съществува някаква миниатюрна възможност, по-малко от 1%, предвид някои от съжденията в доклада на ЕЦБ да се присъедини към нашата жалба. Защо? Защото в този доклад ЕЦБ посочи първо, че инфлацията е манипулирана чрез изкуствена корекция на цените от страна на българските власти, в частност цените на болничните услуги, цените на транспортни услуги и други. Друга част от доклада беше, че България в рамките на вече няколко години, въпреки приети ангажименти да се справи с корупцията, между другото едно от условията за влизане в валутния механизъм от 23-та година, въпреки това България не само, че не се е справила, а минаха няколко поредни заседания на комисията и крайните решения, последното от които през октомври 25-та година, че България трябва да остане в сивия списък на държавите, свързани с пране на пари, за наш срам, заедно с африкански държави. Хърватия беше вече извадена от този списък. И третата позиция, която ме кара да мисля, че ЕЦБ би се присъединила към нашата жалба, е, че съвсем открито в конвергентния доклад се говори за неспособността на българските власти, нежеланието им да създадат една стабилна парична политика, несправене с административни тежести и процедури, несправене с корупцията. Така че всички тези забележки по-скоро говорят, че България не е готова да влезе в еврозоната, което ме кара да мисля, че при едно невероятно стечение на обстоятелствата би могло ЕЦБ да застане на наша страна. Те първа предстои да видим. Втори въпрос, който постъпи е: кое ще накара Народното събрание да гласува положително за референдума? Моля Георги Георгиев да се опита да отговори. Всеки статистик и дори хората, които ползват социални медии, мрежи, работни групи, малки или по-големи, знаят, че 300 000 подписа означава, че за тях стоят много повече хора, които искат референдума. По мои сметки това са поне 3 милиона към момента. При една добра информационна кампания този процент може да нарасне, могат да станат 4 или 5 милиона българи, които искат референдум. Какво означава това? Какво означава, ако един депутат натисне копчето не? Това означава, че той или не може да осмисли добре реалността и как да я използва егоистично за свои лични цели, и означава, че той извършва ритуално политическо самоубийство. Нека да посмеят. Благодаря. От телевизия Евроком имат въпрос. Заповядайте. Здравейте, Никола Павлов от телевизия Евроком. Имам всъщност няколко въпроса. Тези от вас, които сте участвали лично в събирането на подписите, можете да ни разкажете с какви трудности се сблъсквахте от страна на местните власти, включително по места. Другия ми въпрос е: какво е вашето отношение към инициативата на Движение Фронт за лева за Bullexit, за излизане на България от Европейския съюз и от еврозоната, което беше учредено в неделя? Не само за този референдум, и за други граждански инициативи може да отбележим, че местната власт не възпрепятства и помага. Те го правят не защото искат, а защото закона ги задължава, защото е много голямо нарушение да възпрепятстваш национален референдум. От друга страна, аз поне за първи път видях, че този път имаше такова. Някои от тях бяха от незнание, за съжаление.
други бяха умишлени. Ние не успяхме да организираме постоянно пребиваващи 24-часови шатри на територията на Пловдив и на София, по вина на местната администрация, въпреки че по време на избори има много такива политически шатри. Ако това беше факт, ние сега нямаше да имаме 300 хиляди, а най-вероятно щяха да са много повече от 400 хиляди. Това естествено ще си има своите последствия. Благодаря. По отношение на шатрата в София да допълня, че аргументът беше, че ние ще увредим настилката, след което бяхме свидетели как започна едно рушене на настилката от ремонтиращата бригада, която правеше поддръжка на шадравана пред президентството. Всички аргументи бяха смешни и незаконни, беше жалко, но отнемаше време, така че те ни загубиха дни, седмици и просто ние намирахме на момента някакво решение. Беше много трудно. Всяка сутрин трябваше да се разпъва шатра и да се укрепва, тъй като имаше много ветровити дни. Вечер да се събира. Паркирането в центъра е невъзможно почти, но ние преодоляхме тези трудности. По отношение на втория въпрос, може би адвокат Чаналова да отговори. Аз искам само да допълна отговора на първия въпрос. Във връзка с тези административни, бих казала, пречки, ние сезирахме Народното събрание, което изпрати нашия сигнал по отношение на действията на администрациите на общините София, Пловдив, Казанлък, Шумен и Добрич, на съответните органи, в случая Комисия за противодействие на корупцията. В тези няколко случая ставаше въпрос за неправилно таксуване като търговски обекти, даже в един от случаите е взета такава такса. В друг случай ставаше въпрос за неправилно приложение на Закона за териториалното устройство. Как? Като се искаше специално разрешение от главния архитект, план, скица, проект във връзка с поставянето на шатра, което е нелепо. Беше съставено и наказателно постановление на наш съмишленик, събираше един от най-активните в град Казанлък, което в момента обжалваме и с което му е наложена глоба за това, че извършва търговска дейност без разрешение. Събирането на подписи за референдум не е търговска дейност. Така че, както виждате, държавната машина действа по всякакъв начин, за да смачка една такава инициатива. Какво е отношението ни към инициативата на Фронт за лева? Разбира се, че подкрепяме тази инициатива. Това е част от общия ни път да запазим българския лев. А по време на учредяването на това движение, там беше господин Георги Димов. Той дори взе думата и говори. За съжаление, аз лично не успях да присъствам като председател, но така или иначе целта ни е една, пътя ни е един. Подкрепяме всеки, който извършва действия в името на това българския народ да добрува, в името на това да има справедливост, в името това да има равенство. Тук ние не делим хората на партии, точно както те не се разделиха в нашата обща кауза за лева. Това е наша принципна позиция и наша конкретна позиция по отношение на Фронт за лева. Вече се навършват, сега април ще станат 150 години априлско въстание, скоро ще станат 150 години от освобождаването на България и започнаха много граждански, не само като енергия, патриотични инициативи, но това е нашето усещане за оцеляване на нашия народ. И ние наистина се събуждаме малко по малко, започваме да взимаме нещата в нашите ръце. Искам да ви кажа, че ако за някои българските селца и градчета са просто територия, от която да черпят нашите природни богатства или да разполагат там своите заводи за горене на токсични отпадъци от Европа и света, или за разполагане на отровните си пипала с фотоволтаици и ветрогенератори, то за нас, българските селца и градчета, са любов. Ние получихме тази любов, умножихме я и ще има референдум. Ние с пръстите си докосвахме бланките. Ето тези бланки. Ако някой е забравил как изглеждат бланките. Тези прости листове хартия пристигнаха пълни с енергия и любов и сме благодарни за всяка пощенска пратка. Разчитаме на помощ от всеки. Нямаме финансиране, не ни отразяват по медиите. Ние сме медиите. Разпространявайте нашия сайт, нашата Фейсбук страница, нашите канали в Viber и Telegram. Чакат ни големи дела, много по-трудни. Благодаря ви, до нови срещи!